Здравейте! Днес правим 4-секундното предизвикателство. Трябва да спрем таймера максимално близко до четвъртата секунда, докато скачаме. Който е по-близо, печели. А както знаем, загубилият плаща. 3, 2, 1, старт! Стоп! 3, 2, 1, старт! Стоп! Много бързо! 2,7. Втори рунд. Сега всеки трябва да спре таймера на четвъртата. Втори рунд. Сега всеки трябва да спре таймера на четвъртата секунда, без да гледа. Нека да видим според Мира колко са 4 секунди. Давай! Добре, 3, 2, 1. Доста си добра! Вау! Много близо! Как 2,20? Но, не. Айде, цъкна го. Спрях ли го? Точно на третата секунда вижда другото. Майка го циги точно 0-0. По груби сметки, аз съм около 5 секунди, което е доста... А тя около 7 и нещо, така че тя е по-близо. И двамата не се изправихме много добре, ама айде да ходим да плащаш. Какво ще кажеш? Отиде за плата.